Здравейте от кухнята на Алхимика, предаването, което ви предлага изтънчени специалитети от българската кулинарна традиция или пък ви разкрива тайните на европейската и световна кухня. Кого посрещаме днес и какво ще се твори с умението си на кулинар, ще разберем след малко. Преди това обаче шеф-готвач Панайотис ще ни каже менюто. Вече сме заедно с шеф Панайотис, на когото казвам добър ден. Добър ден на вас. Шеф Панайотис, днес ще готвим риба и то сьомга. Така една много вкусна и много полезна риба. Какво трябва да знаем за нея? Сьомга може да говорим цял ден за тази риба. Сьомга е една средна риба, която живее на студени води. В Канада, в Норвегия и в Чили, там гледат на басейни повече сьомга. Само сьомга по принцип. Една средна риба, мирисмат и вкус, специален вкус и аромат има, който може да приготвим с 1000 рецепти. Примерно на плоча, на схара, с много сосови, много подправки, на пара, подправки, които вървят много, босилек, копар, пресен джинджифил, може коричка от много подправки, да правим на хубава кора. И една риба, която на много заведени може да го ядем и сурово, тартар от сьомга. Нека само да кажем обаче какво е специфично при приготвянето. Общо взето знаем, че рибите се приготвят колкото по-малко се обработват топлинно, толкова повече се запазват качествата им. По принцип сьомга малко суха риба, затова трябва още по-малко време да го печем или да го готвим по принцип. Иска лекичко готвенето. Посрещам в кухнята и нашият специален гост, Тоня Симичиева. Здравейте! Здравейте! Всъщност, собственик на хотел-ресторант, председател на регионалната занаятчийска камара, главен секретар на общинската структура на СДС. Колко дни под една мишница носите? Член на съвета по туризъм, на управителния съвет. Много са дините и аз казвам, че когато човек остарява, той се затлачва освен с вещи дома си, защото всичко му е свидно и му е скъпо и не се разделя с тях, така се затлачва и с ангажименти. Така се получава и при мен. Просто защото човек живеейки по-дълго, се затлачва с приятни ангажименти. За мен те са изключително приятни. Носят ми удовлетворение и с удоволствие ги върша и затова може би ми се отдава да ги нося по някакъв начин. При всички случаи нещо страда. Може би семейството, може би бизнеса или... При всички случаи някъде нещо е пострадало, но аз си мисля, че то е било малко и не е останало забележимо от хората. Вече се намираме в градината на доктор Енчев. Всъщност това е неговата голяма гордост. Той много държи от тук да си набираме нещата, които ще сложим после на трапезата. Вие имате ресторант. Колко често в българските ресторанти се предлага наистина чиста продукция на гостите? Трудно е да се каже, защото вчера, когато бях на пазара за да купувам зеленчуци, се оказа, че кромида стария е от Турция, чушките са от Гърция, чесъна от Испания, така че много трудно е да се каже колко са чисти, защото ние разчитаме изцяло на контрола на държавните органи, на тези, които проверяват качеството на храните. И това е мечта на всеки българин да има една такава градина, в която да може да се откъсне всичко, което е необходимо за трапезата ми. Така че истината е, когато човек сам си произведе нещо, тогава може да бъде сигурен в това, че е чист продукта. Така е. На нас днес ни е необходимо тиквички, чушки, така че ще обиколим градината, за да видим къде какво има. Сега сме при тиквичките.
Харесахте ли си вече? Да, харесах се. Ето тук е една прекрасна тиквичка, която е необходима за моето меню днес, защото съм избрала меню, което да е характерно за този сезон. Не да покажем висша кулинария, да покажем наистина сезонните продукти в най-вкусния им вариант. Избрахме си специална чушка. Всъщност, вие направихте разлика между това, коя чушка сега може да се откъсне и директно да се консумира, и тази, която примерно трябва да стои повече и която е подходяща за печене. Различни сортове или... Различни сортове са чушките, така както виждам. Единият сорт е севрията, който е жълт и е с много крехка ципа и много лесно може да се консумира в сурово състояние. Много е вкусен и се препоръчва да се яде така в сурово състояние. А другите чушки са чушка капия, която е за пълнене, но готвено пълнене и за печене. Трябва ни един малък пътладжан. Понеже кьополото ще е от тиквички, слагаме само мъничък един пътладжан за вкус. Ето един прекрасен пътладжан, който би могъл да стане един чудесен пътладжан и мамбелда. Или класическото кьополо, или една хубава мусака от пътладжани. Прекрасен пътладжан. И представете си колко е свеж само, защото току-що откъснат, колко вкусен би бил, ако го приготвим след малко. Аз си признавам, че си избрах едно лесно меню, нещо, което българина харесва. То допада на повечето хора. Вкуса, например, на рибата сьомга допада на голямата част от българите. И съм се избрала нещо, което е много лесничко и много бързо ще приготвим. То е съобразено и с традицията в моето семейство. Започваме, предполагам, с салатата. Да, тук има един чудесен розов домат, който просто няма нужда да бъде дори белен, за това, защото кожичката е много крехка. Правим една хубава голяма шайба. Вие всъщност сте завършила обществено хранене. Именно това ли ви насочи към създаването и на хотел-ресторанта и всъщност към вашия бизнес? По принцип това не е било моята мечта. Аз много често съм го казвала пред медиите. Моята мечта беше да бъда художник, отдава ми се рисуването и по тази причина имам огромна слабост към всички изкуства. И тъй като закъснях за изпита по рисуване в Казанлък, където щяхме да учим заедно с Анастас Константинов и Станимир Видев. И понеже там единственото място, което приемаха без изпит, тъй като навсякъде бяха приключили изпитите, по тази причина влезнах в обществено хранене и понеже баща ми е любител на кръчмите, той беше един плейбой, който обичаше много да си посещава заведенията. И той каза, моето момиче, това е много хубаво нещо, нали? Никога няма да останеш гладна и жадна. И така се оказа в живота ми, че аз никога не останах гладна и жадна, но останах гладна и жадна за изкуството. И по тази причина аз изключително много харесвам всички артисти. Като казвам артисти, абсолютно всички хора на изкуството, на словото, на четката, хората, които имат някакви таланти. И ги събирам около себе си, за да може да се възползвам от техния талант, да бъда близко до тях и да се радвам на всички изкуства. Така, заливаме с малко, не ми е познат съда и затова май малко повечко слагам. Това са финалните щрихи, предполагам, на нашата салата. Това е една типична салата, която е аранжирана просто по различен начин.
Това е пълнена чушка с сирене, сиренцето от шайбата, шайбата домат. Краставица е изключително приятна за консумация в този сезон. И преди да продължим с следващото меню, нека да видим необходимите продукти за тази вкусна салата. Необходимо ни е хубаво парче филе сьомга. Както казахме, лесно за приготвяне, лесно за консумация, няма кости. Прекрасно, нали, за мързеливи домакини и за мързеливи Няма да хора. говорим за мързеливи, ще говорим за работещи. Малко масло, естествено подправки. И за гарнитурата, която ще сложим, пюрет от тиквички или кьополо от тиквички, както му казваме ние. Ни трябва малко тиквичка, малко чушка, съвсем мъничко пътладжан за вкус, копърче, чесънче и това е. Както казах, просто и лесно. Добре, предполагам, че започваме с рибата, за да я запечатаме първо и след това я слагаме във фурната. Малко водичка, малко вода, така. Слагаме малко масло. Ако искате, аз ще ви подавам, което ви е необходимо. Да. Малко масло. Така. Маслото се слага за това, защото, както казахме, сьомгата е доста суха риба. Така. Филенцето ще го вкусим с малко подправка. Малко черен пипер. Така. И го слагаме в тигана. Лекичко да заври. През това време ние ще приготвим кьополото от тиквички. Оставим да се посварят на парата, да се задушат и след това ще бъде пасирано с малко чушка и малко пътладжан, подправките и става едно много приятно кьополо, в което преобладава тиквичката, а не пътладжана. Рибата вече е при нас, така че сме готови само да я гарнираме. Така, това е рибата, която малко на тиган, след това на фурна е запечена. Както виждате, добива един хубав такъв припечен вид. И ще я гарнираме с нашото кьополо, което не се оказа с този цвят, който аз очаквах, тъй като това е... Чушката вътре беше червена и стана малко така цвета такъв, какъвто е традиционното кьополо, а всъщност трябваше да бъде чисто зелено, така какъвто е цвета на тиквичката. Ще направим един лек десерт, лесен за приготвяне, тъй като лятото преобладават плодовете, но за да бъде все пак не просто нарязани плодове като плодова салата, а да стане наистина някакъв по-интересен десерт. Както ви казах, може да го гарнираме с едно леко ванилово кремче или пък с топка сладолед, или пък с разбити билтъци на пияна или някаква сметана. Ние в случая ще приготвим едно леко ванилово кремче с плодовете. Те аранжират се в такива стъклени чаши, защото става изключително красиво и така приятно за окото, освен за непцето. Първо трябва да си нарежем плодовете на купчета.
малко коняк можехме да сложим, за да го вкусиме плодовете. Ето така, нали се бъркват, без да се слага допълнително захар, просто защото не искаме допълнително да слагаме захар, тъй като в кремчето ще сложим захар и е хубаво да не приема човек допълнително и да използваме захар. Сладостта на самите плодове. Да, на самите плодове. И ако, например, сложим и нещо зелено, дали ще е зелена ябълка или киви някакво, тогава става много шаренко и много момента приятно. Подходяща ли е да се сложи на такъв тип десерт? Да, подходящо е. Може да се направят в зависимост от вкуса на хората, които ще посрещате. Могат да бъдат сложени различни подправки, но това е хубаво малко коняче, така, за да умърни вкуса. Това е нашето нишесте, което е обикновено нишесте. Слагаме му малко ванилия вътре, за да стане ванилово кремчето. Разбъркваме го добре. Захарта я слагат на око. Надявам се, че ще стане сладко. Разбъркваме добре. Изчакваме да заври млекото и с непрекъснато бъркане ще го сварим. Вижте сега и необходимите продукти за нашия десерт. Няколко дейности съчетавате в една. Кое смятате обаче като задължение? Кое е онова, чрез което си почивате? Или към всяко едно се отнасяте с достатъчно сериозна отговорност? Бих казала, че бизнесът е задължението, който храни семейството. Така че към него се отнасям отговорно и със задължение, докато всички други ангажименти ми са така на сърце. Приятно ми е, защото те ме зареждат емоционално. Те не ми дават нищо материално, но ми дават много емоционално преживяване в всичко, което правя. И така че за всички допълнителни дейности, с които съм ангажирана, в никакъв случай не може да става въпрос за задължение. Той при всички случаи по желание и удоволствие за мен, защото то е свързано с общуване с хората, така както и в бизнеса ми, който е свързан с хора, работа с хора и общуване с хора. И това на мен ми доставя изключително голямо удоволствие, работата с хората, защото това означава, всеки човек е една планета, една вселена. И всеки един може да ти даде информация, може да даде емоция, може да даде преживяване, което няма как да го съпреживееш с друг човек. Така че по тази причина всичко върши с удоволствие. Всъщност, 5 години ли станаха, откакто сте председател на регионалната занаятчийска камара? Това ли ви беше основната цел, да обедините занаятите и да ги покажете пред обществото? Бих казала, че икономическата криза е причината за да стана председател на занаятчийска камара, защото в противен случай щях да се занимавам с някакъв друг бизнес, защото по време на криза всичко е рисково, иначе имах най-различни други начинания, които просто останаха на заден план и тъй като човек, когато има капацитет да върши много неща и се ограничи само в едно, в един момент остава свободен и казва, аз бих могъл да отделя време и за това нещо. И така наистина съвсем случайно стана, просто предишният председател напусна поста и понеже е близко до моя бизнес, просто колегите от занаятчийската камара казаха, добре, тъй като на теб ще ти бъде удобно. И трябва да ви кажа, че това беше моята творческа изява, може би, защото, както ви казах преди малко,
Мечтала съм да бъда художник и винаги съм се възхищавала на хората, които владеят някакъв вид творчески таланти имат. И това ме прави съпричастна с хората, които творят, и желанието да ги покажа наистина и да ги видят хората, защото знам, че всички, които дълги години са виждали по магазините китайски стоки и някак си останаха на заден план на нашите българските традиционните занаяти, реших, че това е едно амплоа, в което мога да се впусна и мисля, че така за 3 години успях да направя доста неща. Искате да създадете етнографски комплекс край Първенец, нещо подобно на Етера. На път ли е да се случи това ваше желание? Не крия, че така черпила съм опит от Етера. Преди да направя каквото и да било в Пловдив, в сферата на занаятите, трябваше да отида на Етера, да видя те какво правят и съответно да го пречупя през възможностите на Пловдив. И така направихме нашите импровизирани чаршии. И първата ни идея беше да създадем такъв комплекс някъде в Пловдив. За съжаление се оказа, че в Стария град няма достатъчно свободни общински къщи, които да бъдат в близост, защото занаятите са красиви, когато те са в група, когато може да се видят различни занаяти по едно и също време да бъдат показвани и демонстрирани. Когато те са разпиляни, те нямат тази магия, това усещане на човек така да се потопи в занаята, нали, да бъде, да се каже, ушашавен от това, което вижда. И така, че има една такава идея, която може би ще бъде претворена. Първоначално идеята беше подлеза на Чифте баня да бъде направен като такъв етнографски комплекс и да стане една естествена връзка между Стария град и Капана. Сега даже чувам, че другия подлез, точно това се говори за него, че ще бъде точно тази топла връзка между Стария град и Капана, така че все пак имало е смисъл от това, което сме поставили като идея и като задача. Но тъй като там имаше някакви проблеми с наемателите, не се осъществи тази идея. Другата идея беше да направим нещо в Стария град. Третата идея беше, например, на Гребния канал, някъде в алеите да бъдат създадени такива малки занайчийски работилници, които да бъдат, например, копия на някои стари пловдивски къщи, дали ще е копия на Балабанова къща, копия на Хиндлиян и така нататък. И в тях да работят майсторите, да показват своите умения. Така че има различни идеи. Друг е въпросът, че не може всичко изведнъж да бъде направено и всяка идея си озрява във времето и тя си намира подходящия час, подходящия ден и подходящото място, за да бъде осъществена. Това, което сме имали като идея първоначално, виждаме как постепенно то се случва. Знаете, че имаме занайчийски център Бакалова къща, където работят и демонстрират своите занаяти 4 майстори. Стъклодувното ателие на Иван Станев, който показва как може да се правят изделия от стъкло чрез духане. И имаме сега една такава много сурова идея, която озрява в нас и при всички случаи ще и дойде, нали, сигурно някой ден на времето, да направим един музей на хляба и на бялото саламурено сирене, като част от трапезата на българина от най-древните векове до днешно време. Знаете, че това е неотменна част от трапезата на българина, хубавия хляб и хубавото бяло саламурено сирене. За това привличаме хора, които биха били полезни. Това е Сдружението на пекарите, на млекопреработвателите, също така Старинен Пловдив. Сме запалили по тази идея, за да бъде отделена една стара къща, в която да бъдат направени такъв музей на хляба и на бялото саламурено сирене. В
момента не мога дори да кажа как точно ще изглеждат, но много ми харесва тази идея. Много дори ми се ще да бъде по някакъв начин подкрепена от някакъв европейски проект. Работим много в тази сфера, тъй като за нас всичко е ново. Включително това, което до сега сме направили, е било едно апостолско такова движение, за да може, нали, да се случи. Така сме и с европейските проекти, защото екипа е много малък, нямаме много голям екип, но с много хъс и с много амбиции, с много желание правим всичко да може така да излезе добре и да се хареса на хората. Сега даже бяхме изпратили човек в Монпелие, където ни поканиха за партньори, за да направим един общ европейски проект, в който ние да бъдем партньорите от Пловдив. И очакваме от него да се роди наистина нещо красиво и хубаво. Включително се опитваме да лансираме и тази идея за музей на хляба и на бялото саламурено сирене. Къде е връзката между изкуството, кулинарията и политиката? Защо се занимавате с политика? Започнах да се занимавам за това, защото идвайки от сферата на обществения сектор, на обществената работа, защото аз съм такъв тип човек, който обича хората, обича да работи с хора и обича да работи за хората. И тъй като винаги е имало някакви проблеми в бизнеса, който правим, вие знаете, че ресторантьорството е един изключително проверяван, контролиран и винаги е с много така тежки и сериозни проблеми бизнес. Труден бизнес е. Мисля, че всеки един, който попитате и който работи в тази сфера, ще ви каже, че е изключително труден. Винаги е имало много проблеми и имаше много недоразумения по законодателството в годините. Например, на всяка една салата да начислим акциз различен. Например, на сиренето 1%, на доматите друг процент. Разбирате това колко е сложно да се изчисли на всяко ястие. И всъщност тогава създадахме едно сдружение на ресторантьорите, което в момента не съществува. Но тогава аз и Таня Гинева бяхме инициаторите да съберем много хора и така да отпадне този акциз върху тези хранителни стоки. И стигнахме до извода, че всъщност чрез обществена работа много трудно може да бъдат постигнати тези цели и че политиците са тези, които променят законите, променят правилата, по които ние обаче работим. Не те, а ние работим по тях. И така във времето реших, че може би това е начина, по който можем да правим промените, така че бизнеса да работи в добра среда, да има добър бизнес климат. И по тази причина започнах да се занимавам с политика и искам да ви кажа, че не мога да кажа, че съм успяла да направя нещо, кой знае какво. Така за себе си съм си направила една равносметка. Мога да кажа, че наистина някои неща не сме ги променили в положителна посока, но смятам, че не бива да се отказваме. Защото отказа от участие означава отказ изобщо да живееш. Отказ да живееш нормално, да оставиш някой да се разпорежда с твоя живот. И след като ние сме тези, които плащаме данъците, след като формираме всички средства, с които се разходват в публичния сектор, например в общини и в държава, редно е ние да бъдем активни и да следим как те се разходват и какво се случва с тях и как би могло да се получи така, както казах, да има по-добра бизнес среда. Салата беше много вкусна и заради сезона и най-хубавата салата, която може да ядеш, един розов домат с хубаво сирене, чушки и каквото е биопродукция от градината на алхимика. Сега почваме към основна ястия, която е сьомга, да опитаме. На вид поне изглежда изключително добре, с запазен и цвят. Цвят хубава. И наистина е много сочно, защото по принцип сьомгата е една суха риба,
което ако не внимаваш малко, ще стане толкова сухо и не е толкова вкусно. Наистина е много хубаво. Да опитам и от гарнитурата. Кьопло, нали така? От тиквички. От тиквички. Но чушката му придаде червен цвят вместо зелен, какъвто аз бих искала да... Много хубаво и комбинацията е перфектна. Бих искала да видя как вие ще готвите, за да открадна някаква идея. Тук сме, когато искате, когато решите, може да идвате, заповядайте и ще готвим заедно. С огромно удоволствие. Ние също обещаваме на нашите зрители, че ще предложим, разбира се, и кулинарните умения на шеф Панайотис в някои от следващите издания в кухнята на Алхимика. Не пропускайте и следващата ни среща. Тя е в неделя, точно от 11:30 часа.